И така, хора, здравейте, приятели, в играта Репо. Тя е новичка, много хора да снимат. Реших, че ще е хубаво и аз да снимам. Записа го почвам за втори път, защото съвсем малко съм се заглушил. И до сега снимах поне 5 минути, 10 айде. И това всичкото тук са предмети от модове, които аз съм си изтеглил. И да, и съм говорил на въздуха през цялото време. Отстрани това мап долари е там в дясно, чакайте, че не знам страните. И да, това е там. Това показва колко пари има общо на мапа. Аз съм взел 27 000 от мапа, което според мен е напълно достатъчно, за да мога да си купа някакви неща от шопа. Няма да правя никакви гличове, защото знам прекалено много гличове, които ще ни помогнат. Но сега искам да е по-интересно. Аз по-ефтино не можах да взема. Къде, как така фръкна там? Майче не съм му набил димич. Ама да, това е супер тежко. После го бях качил преди видеото. По-скоро в миналия запис, за жалост, мога да го кажа. Така, ако си го кача на главата малко така. Моля те, да горе. Това може би е най-скъпия предмет в момента, който мога. Трябва да знам къде е. Ще се боря до последно с него. Не мога ли? Не, аз не мога и да го кача. Ето. Минах под него. Малко го потроших, ама го качих! Хайде! Вече... няма да падаш пак. Да. Чакай, тая картина ще си я взема. О, защо започва толкова злесничко? Бето, това не може да се побере и то се паразаля. Еми хора, от 27 000 минахме на 15 000. Пак, че е достатъчно за екстракшена, ако не друго. На мапа има още 30 000. Просто не знам къде са това, просто пускам. Няма да купувам много неща, явно чупа. Да, повече в момента мога да направя и видео как да си изтеглите модуле, ако не знаете как нали. И плюс това мисля, аз така мисля, може да пробвате и вие, но ако сте на кракната версия, не знам дали можете да си изтеглите модуле, защото аз съм накупената. Всъщност, то не знам дали въобще има как да я кракнете. Така, минаваме към второ ниво. Първо за вас беше много бързо. Отколкото за мен сега бързо на шопа. В шопа така. Какво е това? Пикекс. Това е нещо от модовете. Кирка. Това още една кирка. Добре, майче е доста добра да биеш чудовището с нея. Изглежда интересно. Тя е много лекичка, така че мога да я мятам. Ето вижте го това чупи. И той е доста лек, и не го мога да си го помятам. Ама тя малко по-силна. Добре. Защото съм сам, трябва да си купя малко апгрейди. Иначе не знам как.
ще завърши. Може да си купим, ако има още няколко ефтини. Да, ето тези по принцип ги няма в играта, но за да ги мога да ги имам. Колко такива дрончета. Има нещо, което да мога да си купа като дрон, речарч дрон. Аз няма какво да речарча. Гранати имам лоши истории с тях. Да кажем, ще купя една такава. И всъщност сега който бъде да си купа 2 спринта вместо граната. Ще ми се отрази по-добре. Това има такова 6 и тия неща за после. Да. Не мога още един спринт. Като все ще са по-ефтини. Докато след това, колкото повече имам от тези, толкова по-скъпи стават, така че след... И... Примерно, ако сега, нали, съм си купил едно такова за сила, следващия рунд тези за сила ще са по-скъпи. Което... Да, така да бъде просто играта. О, чакайте. Да, това не сте го видяли. Изключил съм го. Ето, включвам го, изключвам го. Все едно нищо не се изключи. Тествах едни неща в играта. Това ли беше? Да, това беше. Доста... хубави апгрейди взех като за начало. Така, второ ниво. Да. Рейнджер. Защо пак това бе? Тук няма как да има нещо, нали? Да. Тук в началото няма как да има нещо. О, те са сега 2 екстракта, защото сме на второ ниво. О, какво си ти? Нещо пак от болдовете за плюшите. Ой, ти си... Не, всъщност това май си го имам в играта. Да, това мисля, че си от самата игра. Всъщност това си от самото ниво. Човека трябва да ги оставят и не помнят с количката. Да, и така и някога съм близо. Аз почти съм готов с първия екстракт. Ама хубаво да събера повече пари. Хайде да. Така. Да видя тук някакви други неща. Хубаво пари. Ама да се ефтини. С това го видях. 3, 2, 3, 1. В принцип има начин, по който да вземете нещо без да го щупите. И то е много бързо, малко се заклещи край. Утре отвари с кръчки. Между другото, ако... Така, това беше първата игра, ще видим, да, ще направим втора. И така, приятели, почваме втората игра. Аз дори не можах да направя първия екстракт на второ. Ето затова е хубаво да играете с приятел. Но той дори не видя
видях, че е там. Аз просто го докоснах за вратата и той ме гръмна. Как се очаква да направя нещо? Така. 3000 пак нещо от новите от модовете. Така, това не ми харесва. Чакай, там не мога да стигна. Имам някакво чувство, че тази врата е била отворена първо. Не го разбих. Охо, какво си? Да те видим. Звездичка. На мапа има 30 000, се опитаме да вземем към 20. Охо. Да, вече събрах екстракта, първия и последния екстракт. Обаче е хубаво в тази игра да не правим още в началото екстракта и да съберем повече предмети. Защото тези всичките предмети са на някакви странни места, където се чупят постоянно. В тази стая имаше добри пари. Ама как на второ ниво ще ми даде това с пушката? Той по принцип, ако за тези от вас, които не знаят, той е слаб. И... Хванах. Да, и той е слаб, обаче като чуе най-малкия звук, той просто те чупи. Така че, за да мога да говоря докато има чудовища, по-добре да се заглуша. Така. Не ги громчета. Бързо количката. Така. Така, спасихме си количката. Не, това ме изплаши. Ако не видяхте, това беше... Да, ето този. Чуете ли го как трака съм съди? Аз си чух гласа заради мода мимика. И сега си чувам сам гласа понякога. Аз сигурно го чух през 27 000 нещо става. И това, ако играя с един приятел, като сме с този мод, изплаши ме това много. Хайде да се разкараш. Благодаря. Много по-ушанка. Гадното е, че на мапа има такова. Има гномове, които са супер досадни. Те просто ти развалят забавата, защото ти чупят всичко. Един път, че ти изчупят всичко, ми изчупиха всичко. Така че не си оставите в количката или просто нещата без надзор. Извикайте някой ваш приятел да ви ги надвижда. Но те това са го чупили
Те затова не ми нападнаха количка. Че то по-добре. Не събрахме по-голямата част от парите на мапа. Няма да се върши. Някакъв стикер за 1000 и нещо. За 1900. Между другото ще има и видеа на рафт в канала. Така. Опа. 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 Ние ги събрахме всичките пари. Хора, ние обрахме мапа. Това отстрани са 27 000, ние сме събрали 25. 2000 не сме взели. Това е много добре. Сега в шопа ще мога да си купя повече неща. 1600 остават. А те гномчета трябваше да ги разбира, но тръгнахме към шопа. Добре, първо ниво лесничко. Не сме поели никакъв димич. 25 000. Идеално даже. О, шопкан. Едно такова, едно такова, едно такова. Едно такова. Чакайте, колко ще ми стават наистина всичките тези анкарички? Няма да ми стигнат. Или пък почти за 3 ми стига. И даже мога да си взема още нещо. Има ли Undestructive Drone? Няма. Има една такава количка, 15 000. Другата е 18. Ето няма много смисъл от тях. Да, ще купя много Strength 3. Ще метим и 2 Sprint Upgrade. Всичките ми пари този род отиват за апгрейди. То значи миналата игра, преди да умра от онзи. Не отидоха за апгрейди, да но се пак. Тук май изпуснах да. Той Strength и 2 стамина. Добре. Вече мисля, че можем да вдигнем всичко, буквално всичко. С малки затруднения на много големите неща. Да, това го знам какво правим. Така, ето това, всичките с тези бутони. Активираме неща. О, тук никога, в смисъл, тук съм бил, но никога не ме е пускал от тази страна на мапа. О, тая маска има в Payday 2. Така, продължаваме. 2 екстракта по 9000, че то не е никак зле всъщност. Онзи предмет за... Да. Сега... ами той сега ми е трудно да го втикна. Аз съм с 300 ренк, което е доста. Ти. Я си стоя затворен. Абе. Тук това мап би трябвало да има много неща.
Аз направо изкарах и върна, да? Гаци. Бях се заела с първия екстракт. Какво е? Това е нищо. Тогава аз направо отивам да направя първи екстракт. И след което започваме да търсим втория. Доста бързичко го направихме. Проблемът е, че има два. Между другото, тая супер сила, с която съм аз, тая роля, не знам дали го казах правилно, ме прави на 50 хелт, което не е много приятно. Защото почти всичко ме лантапва. Примерно жабата седи на летник ме лантапва. По-друго ме лантапва. В момента не се сещам за нещо друго. Така, като си говорихме за тази жаба, ето я. Ако знаете как ме стресна. Това не мога ли да ви го зарева в лицето? Толкова е просто. Тук му ще да кажа сега, гледате ли, точно като излезам, жабата ще се покаже и... Вижте къде стои. Ти да си намериш място или? Затова ви казах да мога това нещо да си движа екрана. Хора, съжалявам, надявам се клипа да ви харесало. Малко, всъщност не е много кратък, но не се справих никак добре. Но като играем с Макс, вече сигурно... Всъщност, играл ли съм с него на видео? Не си спомням вече. Но да, ще има видео с него на репо. И ще се представим по-добре. Така че да, и очаквайте следващото видео. Това може би не беше много интересно, но да. Айде.